Твой ден продължава със следващия ни гост, който е кандидат за кмет на София от партия Български глас, Камен Дилгеров. Здравейте, господин Дилгеров. Здравейте. Как сте на финала на предизборната кампания? Останаха броени дни буквално до 29 октомври. Опитваме се да покажем нашите идеи, да дадем всичко, което можем за тази кампания, да може да спечелим, разбира се, като всеки ни кандидат за кмет. Разкажете ни всъщност кой сте вие, с какво се занимавате, с каква експертиза влизате в тази надпревара? Малко повече за партия Български глас. Партия Български глас е непарламентарна партия, ориентирана в център. 28 души са кандидати за общински съветник в нашата листа. Нова партия сравнително, създадена от началото на годината, като всички сме професионалисти в сферите, които работим. Занимаваме се и с строителство, и с възобновяеми източници. Вашата експертиза къде е? Конкретно, защото в крайна сметка вие в момента сте в качеството ви на кандидат за кмет на тази партия. Като не политически сложен, съм човек, който се занимава с строителство дълго време, който живее в София, на софиянец, със семейство, нали, както всички повече, които сме в София. Защо решихте да влезете в тази надпревара? Очевидно сте човек, който, занимавайки се с строителство, вероятно през годините сте изградили своя бизнес. Защо му е на човек да влиза в кметска надпревара? Ами, знаете ли, защото с дългите години, които живеем, виждаме промените, които са в София, които не върват на добре. Като хора, които искаме да си гледаме семействата и да живеем в една хубава атмосфера, искаме да приложим нашите идеи, да ги реализираме и да дадем старт на нещо хубаво. Нещо, което ние искаме да се преживееме и всички останали софиянци. Добре, да влезем в конкретиката вече. Какви са проблемите на София? Къде ги виждате? Вие три основни проблема ми посочете, с които бихте се захванали, ако вие станете кмет на София. Това е въпрос, който задавам на абсолютно всеки кандидат за кмет, който влиза в студиото. Влизайки в хипотезата, разбира се, вие сте избран кмет. Какво правите първо? Първо, което искаме да заложим, е сигурността на софиянци. Направихме си труда да обиколим всичките 52 бомбоубежища. Те са 49 и 3 са такива радиационни. Те са ситуирани са на 24 от областите в София, като това означава, че 10 от областите са нямат. Тоест, те са ситуирани на 14, 10 от областите нямат такива убежища. Което означава, че около половин милион софиянци са незащитени. Тоест за районите на София говорите? За районите на София, да. Направихме труда да ги огледаме, всичките в какво състояние са. Част от тях са публично-частни, се използват дори и за... За това обаче, извинявайте, Столична община ли носи, как да кажа, тя ли има юрисдикцията да се грижи за тези места или изпълнителната власт? Ние можем като част от... като кмет на Столична община, може да направи одит, проверка състоянието на тези бомбоубежища и да подаде където трябва сигнал, за да може да бъдат възобновени, направени повече или недостатъчно такива. Как влязохте вие вътре? Те не са ли заключени? Не може да влезем. Направихме опит да влезнем, направихме опит да ги потърсим. Да. Как така тогава направихте оглед и те са в лошо състояние? Опитахме се да направим оглед. Опитахме да отидем до сградите, опитахме се да ги погледнем, видяхме, че част от тях въобще даже са недостъпни. При даден инцидент, не дай си Боже да се случи. Не говорим само за война, говорим дори за бестия, които се случват като катаклизми, чисто природни. Те не могат да бъдат да използвани. В това ли се изчерпва така приоритета ви за сигурността? Не. Давайте другото, нататък, което тогава са опасните сгради, които са в София. Много голяма част има опасни стари сгради, на които са закачени билборди или разни други табели. Не билборди, а по-точно табели рекламни. Това също е един приоритет. Тези сгради директно може да ги вкараме инфраструктурно, т.е. да бъдат съборени, на тяхно място да бъдат направени нови сгради. Звучи много лесно и звучи много хубаво като бързо решаване на проблема. Обаче сега ви вкарвам в хипотезата, понеже тази тема сме работили много пъти в медиите, различни колеги. И тук има и законодателство в крайна сметка. Когато има една къща опасна, макар и опасна, тя е имот на някого или на няколко човека наследници, които не могат да се разберат помежду си или не могат да извадят пари, за да я реновират, да укрепят, да не е опасна за хората. Тогава държавата, поне често получаваме такива отговори, е, че държавата е с вързани ръце, защото законово няма как да излезе от този казус и да събори, например, тази сграда. Може в някакъв краен етап, след водене на дела, вероятно, и така нататък. Така е, това е точно така. Затова идеята е не само ние идеята на кмета на Столична община е да даде идеята и парламента да бъде разгледана тази идея. Ние сме хората, които трябва да, като един добър стопанин, да видим къде са проблемите
и с помощ на държавата да бъдат решени. Тоест, говорите за промяна в законодателството, абсолютно, с което да се развържат ръцете, абсолютно, на столичната община. Да. И това, между другото, е проблем не само за София. В Велико Търново също има редица такива казуси. Имаше, поне преди години, не знам сега на какъв етап са. Както и да, мисълта ми е, че в някои от тези ситуации не е толкова просто решим този проблем, тъй като има закон, който се спазва. Да, има и паметници на културата, които са в София, които пак са опасни. При тях трябва да бъде защитена на фасадата с някакъв вид метална конструкция или някакъв укрепващ елемент. Всичко може да бъде. Добре. За сигурността казахте бомбоубежище, опасни сгради, друго какво? Има ли още? Това са основните приоритети, които залагаме като сигурност. Разбира се, има някои неща, които... Ваши колеги говорят за повече камери, говорят за повече служители на МВР около учебните заведения, говорят за справяне с бежански натиск, евентуално по някакъв начин. Камерите, които са и в Столична община, които ги има, на местата, които се наблюдава какво се случва, могат да се ползват като център, който да бъде наблюдаван. Относно фирмата, която е общинската фирма, която охранява, мисля, че са не много хора, стои нещо души, там не залагаме. Защото един общински полицай, така наречен, се превръща не в орган, който пази сигурността на хората, те се превръщат в тук няма да паркираш, там няма да паркираш, което ние не го търсим това нещо. Да, с камерите може да се заложи, да се пусне сигнал където трябва към полиция или нещо подобно, което да реагира. Съгласни си ние с камерите, с идеята за камери. За бежанци и всичко останало, това е категория, фактор, който трябва по-мащабно да се реагира с Министерството на вътрешните работи. Добре. Сигурността, втория ви приоритет и проблем, който вие виждате в София. Проблем, който виждате и приоритет като задача, с която ще се захванете първо. Инфраструктурата, разбира се. Инфраструктурата, говорим изцяло за задръстванията, за по-малкото паркинги. Тук ситуираме, разбира се, идеята с директно с детските градини, които всички го казват, цялото решение. Говорим за движение на таксите, когато са пълни в бус лента, за да може да не бинят през... да не задръстват трафика, да могат да използват като... Тоест такситата също да имат възможността, правото когато... да минават през бус лента. Да, когато са заети. Когато са с клиент. Как решавате въпроса с трафика? Лека по лека, просто в конкретика трябва да влизаме във всеки един от проблемите, който така... Има заложена идея самите светофари да бъдат преразгледани като начин, на който работят. Когато те бъдат позиционирани по такъв начин, че да бъдат синхронизирани, могат да се настроят и движението да върви не сега между 3-5 минути да светят самите зелено-червено, а да бъдат програмирани, да има един бавен трафик на движение, по-бавен говориме, но постоянен. Паркоместата. Паркоместата, освен на гаражите, които трябва да бъдат направени, ние лично сме в момента в действие на един такъв гараж, който се набира в Надежда, надземен и подземен. Той е частен ли? Частен е. Публично частен е, по-точно. Не искам да влизам в конкретика, защото аз съм изпълнител. Не ми е работа да го говоря, но ние сме хората, които го изпълняваме. Ако станете кмет, това няма да може да го правите. Да влизам в конкретика или да публично частен? Не, да участвате в частни разбира се, проекти. Разбира се. Но пък съм изграждал такива проекти и знам къде е коза, къде е минуса. Колко струва един такъв паркинг? И ви питам не случайно, има ли пари столичната община, защото всички кандидати обещават управия с трафика, обещават буферни паркинги, обещават смяна на регулацията на светофарите, но конкретно за нещата, които са по-голямата инвестиция, включително детските градини, е колко струва един паркинг? В проекта без никакви подводни камъни, така да го кажем, така? Две подземни нива с три надземни нива, с общо, мисля, че бяха около 1700-800 паркоместа, е около 7 милиона. 7 милиона? Лева. Колко по такива паркинги, извинявайте, че се усмихвам, може да си позволи столична община? Не към вас, а просто знам бюджета какъв е на общината и се чудя, ще има ли пари за всички тези обещания. То пак не е само конкретно към вас този въпрос, а към всички кандидати. Даваме ли си сметка колко всъщност би струвало нещо подобно? Столична община не е бедна. За да е реалистично. Не е бедна Столична община. Има доста голям бюджет годишен, който мисля, че ако се преорганизира, може да се използва по правилния начин, за да може да живеем в една добра атмосфера и обстановка. Колко казахте пак? 5? 7. 7.
Аз даже смъкнах. Да. 7 милиона лева един такъв паркинг. Има ли според вас достатъчно места за изграждане на такива паркинги? Има места и даже има проект, доколкото знам. Още, че са публично-частни. Има, доколкото знам, следващия в Слатина. Какво значи публично-частни? Да го обясним простичко. Публично-частни е когато имаме частен имот. Така? Частника инвестира. Държавата казва да. В този случай сме. Но само държавата казва да, обаче частникът прибира парите от паркирането и самата услуга, която предоставя на хората. Точно. А общински възможно ли е да има? Надяваме се, за това се бориме. Трябва да има общински. Трябва да преразгледаме бюджета, за да го направим това нещо. Добре, виждам, че една от другите задачи, които си поставяте, е преразпределянето на бюджета, преразглеждането му и насочването на средства към различни пера, повече, отколкото към други. На финала на нашия разговор, трети проблем ми очертайте, с който да приключим и имаме възможността за два политически въпроса. За детските градини няма да казвам, защото всички казват. Всички казват много неща. Всички казват много неща, да. Ние имаме една идея като хора, които занимаваме строителството и изграждаме. Каква е тя? Идеята е, когато се отделят и преотделят паркинги при проект на направата на кооперация, те се отделят определен брой паркинг места. Така. Да речем на 100 апартамента, имаме 50 парко места. Така. При проектиране на сградата трябва да бъде отделен и същия брой за, да речем, деца, които живеят в тези апартаменти, да бъде отделено някъде в близост. Ако не ако, а трябва да се преразгледа къде около сградите, които се строят, определена квадратура и като детска градина. Тоест, ако имаме 10 новостроящи се сгради, всяко тези 10 новостроящи се сгради трябва да отдели процент от финансирането за строителство за детска градина. Това законово как един инвеститор ще се наеме, освен на инвестицията за конкретната кооперация, например, сега да инвестира и да бъде задължен да задели пари за инвестиция за строеж на детска градина, той е инвеститора. Не е ли това ангажимент на държавата? Това би трябвало да бъде ангажимент на строителя, в случай, ако иска, нали, икономически по-изгодно е за него, за да може да се обоснове, че има детска градина, която той или хората там в комплекс или в близост, която изграждат, ще се продава. Т.е. икономически неговите имоти ще бъдат по-скъпо платени, както и в момента се задължават да си направят и се асфалтират улиците, там където се разкопали за канали, водопроводи и така нататък. Това е ясно, но другата инвестиция е доста по-голяма и доста сериозен ангажимент. Какви са нагласите на инвеститорите, с които вие комуникирате? Постоянно работя с тях. Няма един, който да казва, че това не е. Тоест, той е готов решение да инвестира един път за сграда и втори път да даде още пари за. Част от това нещо, като това се заложи, разбира се, както се залагат какво ли не в момента за увеличаване на цената на квадратен метър, по-добре да се заложи това нещо, отколкото една скъпа дограма, да речем. Добре, господин Дилгеров, на финал сме на нашия разговор. До сега бяхте в хипотезата, ставате кмет на София и се заемате с тези три задачи и основни проблеми на София. Сега обаче ви вкарвам в другата хипотеза. Не стигате до балотаж. На балотажа имате едни кандидати двама. Кого ще подкрепите? Ви питам като граждани, не като представител на партия Български глас. За съжаление, за момента никой. Няма да гласувате? Не бих подкрепил никой до момента от кандидатите, които са. Защо хората да гласуват за вас? Имате възможност да си кажете и номера на бюлетината. Да гласуват за нас като партия Български глас, защото сме нормални хора от бизнеса, които искаме да променим нещо в София с наши идеи, с наши постижения и да дадем всичко най-хубаво като знание от нас. Добре, номера на бюлетината 12, можете да си я кажете. Бюлетина номер 12. Благодаря пак. Благодаря ви, господин Дилгеров, за този разговор. Сега, уважаеми зрители, оставаме